Няма вече сухо нещо. Заливки, то чували. Едно е, но са тук, нали? Много тежко било. Това е зависи. Добре, е там платата отидем. Я кажи куко. Ряпа! Я кажи куко. Мала. Той не може да каже нищо, Корки. Не ме карай да говоря, моля ти се. Не ме карай да говоря. Да ви кажа с това, с това. И това ми беше добре. Не мога да стигне чак да вземе си.